Добро утро, приятели! Сега отиваме да си боядисваме джантите, да видим какво ще стане, какво няма стане. Тук ще оставам, нямам търпение направо. Отивам. Вадим тази кола от гаража, да си вкарам алфата. Я да видим, тия тедейте ще запалят ли? То запали, бе. Така, я да видим сега Алфонсо. Ще запали къде ще иде. Майко, нафта няма. Така, сега схемата е следната. Вадим тази джанта, слагам от другите, аз имам други, че да може да бъде съм тия. И колата да си стои на гуми. Вадим тая, слагаме тая. Имам два броя черни, трябва да станат и другите черни. Първи брой сменен. Така и втората е сложена. Тук като дигнете бати мястото има. Така първоначално с една туба вдичка и само парцалче ще ги позаплакнем малко и ще бършим. После е препоръчително обезмаслител да се сложи. Така, сега да го забършим. Ето така, ето виждате примерно разликата. Забърсваме. И така малко 2-3 пъти. Тук това е хубаво с алуминиев кит да са такова, ама няма го бутам. Това ще останат зимни гуми, джанти за зимата, за зимните гуми, така че нямам големи претенции. Така, забърсвам ги с един сух парцал. Отгоре те поизсъхнаха. Ето, то почти не остана. И почваме да шкурим. Направо хора, първо става четка, после се свидна шкурка, па да видим какво ще стане. Почваме. Така, с едрото сме готови. И да има малко остатък от боя, не е проблем. Сега ще я минем и с дребното. Обезмасляваме и подготвяме за боя. Ето го след финната шкурка. Какво се случи? Ето тук. Остана още малко, гледаш как се прави направо по посока. Ето. Така, ето я измита, отиваме надалеч да подготвяме другата. Байтата изглежда по-добре, даже се ошкурена. Отиваме да вземем хартиено тиксо, защото се оказа, че нямаме. Така, хора, взехме си хартиено тиксо. Те вече тъкмо са изсъкнали като хората и ги боядисваме. Така, сега първо ще облепа тук. Няма да слагам карти. С карти е най-хубаво, но не съм се взимал. Първо тук ще облепа, след това вестници и ще облепа и назад. Облепям я хора, даже се чуда. Тук даже дето има малко, може да подпъхна още. Обаче вестници няма да слагам, защото тут черен спрей, балсамта в гумата. Кърче гумата е нова, обаче все пак. Мисля това да е с облепянето. Уж съм я подпъхнал. Да видим какво стане. Вестници нещо не ми се слагат. Защото е черен да беше, сиво да боядисвам, веднага слагам. Обаче така ще боядисвам. Така че ето как облепихме и втората с по 2-3 слойчета хартиено тиксо. И така сега ще какво става. Ето трябва да подпъхна още едно. Ако боядисвате с различен от черен цвят, може да си боядисате, да си облепите вентила. С няма да го облепям, защото с черен боядисвам и така давам газ. Ето я след първо минаване. Така, ето я.
първата ръка и на другата джанта. Дръскотините си личат повече на черно, отколкото очаквах, но това не ми е проблем. Не сме перфекционисти за тези джанти. Ето и като изсъхна, майко мила. Трябваше още по-финна шкурка, дори водна, но нищо е и майката. Така, ето им е и втората ръка. Даже ще има за трета ръка едно кенче. И за другите две ще взема ново кенче, защото искам да има повече ръце. Да видим дали усрахме много отдолу гумата. Макар че я, къде пипнем. Може поизсъхнало. Охо, ние сме перфектни. Охо, ко повече може да искам. Гледай. Оп, тук. Той водичка ли или спрей? Водичка, дете имаше отдолу. Опа! Я. Той водичка. Няма ядове. Трета ръка няма да я минавам, четвърта е балсамки. На 3 ръце, когато станало, той то. Я да видим тук, където на по-тънко го облепих. Тъс ми беше първата, тук се учих. Така, пак няма проблем. Един слой няма ядове. Като внимаваш къде пръскаш, няма какво стане. Ето. Оп, тук мисля, че май може да имаме леко проблем. Не, пак е вода. Вода. Ето. Напълно съм доволен от резултата. Като за 7 лева и ми остана спрей за още 2 джанти сигурно. Ора, сега свалям тази и слагам новата. Така, вадим сега тая. Вероятно. То ви нищо не виждате лева. Тая.